Здравейте! Казвам се Еми Вълчева и съм здравен треньор и специалист по физически упражнения за раково болни. През август ще се спра на 3 вида рак. Рака в детската възраст. Най-често срещаните видове рак в детската възраст включват левкемии, мозъчни тумори, лимфоми и солидни тумори като невробластом и тумор на Уилс. Ранната диагноза е от значение във всички случаи и подобрява преживаемостта при много видове рак. Трябва да подчертая, че тази диагноза, поставена на дете, носи огромен психологически стрес и се отразява сериозно на динамиката на живот на семейството. Левкемията е рак на кръвотворните тъкани на тялото, включително костния мозък и лимфната система. Левкемията се категоризира въз основа на това, кой тип бели кръвни клетки са засегнати и дали заболяването се развива бързо или с течение на времето хронично. Лечението при левкемия се определя от вида й – остра или хронична, възраст, общо здравословно състояние и дали левкемичните клетки са открити в цереброспиналната течност. Симптомите на левкемия обикновено включват умора, задух, инфекции и по-лесно образуване на синини и кървене. Трябва да подчертая, че всеки може да има различни симптоми и не всички симптоми са задължителни. Лимфомът се счита за първичен рак. Има 2 вида лимфоми – лимфом на Ходжкин и неходжкинов лимфом. Неходжкиновият рак е по-често срещаният. В сравнение с Ходжкиновия рак, тези злокачествени заболявания са склонни да се развиват бързо и да следват по-непредсказуем ход. Ходжкин е една от най-лечимите форми на рак. Болестта е лечима, защото обикновено се разпространява много бавно и предвидимо надолу по тялото. Симптомите, често срещани при лимфома на Ходжкин и неходжкиновия лимфом, могат да включват безболезнено подуване на един или повече лимфни възли във врата, подмишниците или слабините, което не изчезва в рамките на няколко седмици, упорита умора, температура, обилно нощно изпотяване, задух, чувството, че не можете да си поемете достатъчно въздух, необяснима загуба на тегло. Не забравяйте, тази информация е с образователни цели. Винаги се консултирайте с вашия лекар или квалифициран медицински специалист. Бъдете осведомени. Моля, следете ни на нашата уеб страница www.wellnesscontinue.com и на нашата Facebook страница Рак, разбери и живей. Благодаря ви, до скоро!